и представих и книгата, всъщност много, няма да говорим за книга тема. Ще говорим за времето, в което ние правихме тези неща, които са описани в книгата. Това е една книга, която разказва за един период, който в Англия може би се случи 65-70 година. Тази експлозия се случи тук в България 85-90. И освен всичко друго, за мен това е едно доказателство, че нещата вървяха много добре. И как да кажа, това е началото на една новосъществена България. Защото този бунт, тези прекрасни хора, тези песни, цялата музика, която се изля тогава, беше началото, което някой ден трябва да се довърши. Но не за да остане просто между полиците на една книга. Това трябва да продължи. И то зависи от всички нас. Свини музика жестока, мистер малко и висока, жестоко хомон. Идват гости се нови, всеки за място се бори, жестоко хомон. Човека от полито пие пира, за нито ни е глътка да не спира, жестоко фон. Едно време се образува и думи се танцува, жестоко фон. А всеки яко пие, капва и те крие, жестоко фон. Да пие пива, да вече се прехвърли на летия, жестоко фон.
жесток купон. Момченце младо на земята, спи по плашка си главата, жесток купон. Само трима продължава и не да пият. Четвъртия вън, паня се помия. Отвътре двойки чакат трето шесток купон. Е само двама продължават, бива да пия. Четвъртия под масата свини мария. Прескачам множество дела, намирам външката врата, шесток купон. Последно се обръщам, не, няма да се връщам, жесток купон. Само един надига своята дига, възхищавам се, няма да го бия, жесток купон. Поводът за това паметно събиране все пак беше книгата. Рок-антологията за цветята от края на 80-те. И днес няма такава. Хроника и поетичен архив, бележещи цяла културна епоха. Второто БГ-рок поколение с над 200 култови текста и 270 снимки. Онези момчета и момичета с китари, които измиват лицето на българската култура, така и не родила своя Вацлав Хавел. В самия край на Деня на героите, на 2 юни 2015, в студио 5 на НДК, издателство Парадокс и авторите на книгата ги събраха. Имаше рок-групи, слезли от сцената отдавна. Имаше техни членове, които десетилетия не бяха свирили с групите си. Но всичко това се случи. И даже беше заснето. Длъжни сме да го представим. И не само защото няма да се повтори. Съживихме уникалния реюнион на цветята от края на 80-те, в нощта на героите, за да съхраним нашето културно наследство. А българският рок има своето място там. Многопочитаемата авторска гилдия, която успя да включи поне един блуз музикант от провинцията. По този повод ще ви спея само една, но за това пък тематична песен. Точно така! Стопи дошта.
ни бях младен. Деца, които аз наричам децата цветя. Пълна хиперия. Айде, Льоди, ти си. Мерси. Аз ще започна с едно парче, което го няма в книгата. Това ще е изненада и Зайло Ваталов. И имам две основателни причини да почна с това парче. Едната е, на времето Емо беше водещ в Дарик Радио и той спонсорира записа на това парче, което беше записано от вашия колега Димитър Генчев, Митко Каруцт. Парчето е по текст на Румен Ярев. И е продуцирано от Блек Топа. Да. Блуз, братин. Oh,
кръга на доаяните не им е било лесно, но те оставиха заедно стотици плочи, дискове, заснет материал още от черно-белите клипове на нашата телевизия в края на 60-те. А тези, които превзеха сцените след тях, следващото, второ поколение, за времето между 1986 и 1993, нека да е до 95-та дори, в книгата сме маркирали над 300 рок-групи. В цялата страна сигурно, за кратко или по-дълго, бяха над 1000. Оставиха ни под 2 дузини винилови плочи, 20-30 диска, доста повече касети, сам издат и истински. Много пък, само по някоя песен в единствената класация, създадена за такива като тях, Black Top по Христо Ботев. А не малко, съвсем нищо. Днес съществуват 5-6 книги и филми, концерт-бенефис в памет на Воев. За нашия лайв тогава в BTV новините анонсираха, от БНР записаха 2 интервюта в дадената вечер и са направили няколко снимки за страницата си в мрежата. Толкова. Ние открихме тези неповторими парчета от BG Rock историята. Проявихме старите ленти. Интернетът днес е медия. Но ако нещо го няма там, все едно, че не е съществувало. Поводът и самият концерт са достатъчно значими, за да ги представим в кориците на културната ни история. Baby, baby, sorry you won't be baby, baby, sorry, baby.
Благодаря ви, супер сте! Айде, здравей! Те я знаят!
нещо, което нито го пише в книгата, нито съм го казвала в нашите интервюта. И това е защо и как се чувствах по времето на правенето на тази книга. И в някакъв момент наистина не исках да я пусна да си ходи, защото този процес творчески на мен много ми допадна и много ме вълнуваше. Около 4 години работихме с Емо и с Румен. И това беше един период тежък за държавата, за хората. Изпаднахме във вакуум, финансова криза, ценностна система. И всъщност това, което беше за мен най-ценно, и аз го казах на Румен преди известно време, Румен сега не ме слуша нищо, е, че правейки тази книга, вече на някакво по-прище жизнено средата, както се казва, за мен това беше един емоционален и духовен катарзис. Да се върнем 20 няколко години назад, да се преживяваме отново, да прочетем старите текстове, да слушаме старите парчета, да пишем, да пием, да се караме и да се смеем. Като редактор и издател тук съм написала, знам как се правят подобни книги по света. За съжаление, в България в много отношения все още не може да се напише в определени стандарти. Тук на мен са авторското право. За това дълбока благодарност на всички автори на текстове, които се съгласиха да ги предоставят срещу символичен ответен дар. Те повярваха, че това е общо дело и че това дело има смисъл. Като акт на солидарност, акт на носталгия към едно общо братарство ми е много белязано ни завинаги. За всички тези творци, които ми съдействаха безкористно, освен с текстовете си, с спомените си, личните си архиви, бурни аплодисменти, читатели, моля ви, аплодирайте нашите музиканти. Още малко. Не е често срещано явление да се ръкопляска и кофе в книга, но в тази по изключение може, защото е създадена с идеята да бъде рок сцена, пренесена във времето. Благодарение на тези изключителен жест стана възможно създаването на тази библия на рок от край на 80-те, изпасявайки миналото, поставя на поколенията Емин, Чест, Тино, Арсен, Съвет. Ние сме нова генерация за винаги и въпросите са ни на цяла нация. За винаги ние ходихме по въже, опитвахме се да седим като дружки, бяхме директори на водопади, черни овци, тикви в задния двор на обществото. Набивахме крак строй, скачахме безнадежно в кълта, бесихме се в неделя. Те сътвориха контракултурата, която категорично сте порочния си екстаз и до ден днешен избива лицето на българската култура, така и не родила своя Вацлав Хавел. Те са порасналите цветя на България и тук вече се разпача и не могат да четете си абсолютно. Yeah.
Инвазията на втората наша генерация са в друг вид и за щастие изобщо не са малко. Най-достоверните. Няма как да се отхвърлят, ала не само, че са увехтели и пожълтели, все по-трудно ще бъдат намирани, все още се четат, но изчезват и те. А и тяхното място е в мрежата. Избрахме няколко години и след славния рокораздел, края на 80-те. Разлистихме 40 печатни издания от онова време и намерихме почти 3000 публикации за БГ Рока тогава. По-малко от една трета са за доаените, БГ Роконачалниците. Отгръщахме официозите, имаше такива тогава, да, на Рока от прехода, Ритъм, Меридиан Рок Шоу, Рок Булевард, разни подлистници, специални рубрики, дъщерни издания, пристрастно или обективно, в репортажи или с коментари. Родните печатни издания документират бунтарите с китари във времето, когато всички заедно отхвърляха едно настояще и мечтаяха за друго бъдеще. Малка част от тази медийна хроника можете да четете и в лексикона на портала MusicBG. Айде сай Thank you.
Събрахме архив от автентични публикации в печатните медии от тогава. Репортерският медиен образ на явлението. Поработихме и върху записите на нашия концерт, осъзнавайки важността, че ги има. Така отсветихме едно ретроактивирано събитие от БГРОК историята с парчета от миналото и съвременната поява на участниците, преработено във формат за широк показ. То връща духа и образа на тази жива късна сцена, нека не е последна, с изпетите послания във времето на промените, поддържа я витална. Изобщо, докато съществуват физическите и виртуални пространства, където може да бъде представена. В друга, по-дълга версия, ще добавим коментари на помадрелите участници в рок-експлозията от прехода, с мечтите и с постигнатото, някога и днес, за да има утре. Но и тук не сме изпуснали нищо важно от събитието, което разказва много повече от един лайф, емоционално, в културния дискурс на рока, като език и платформа на обществената история в края на 80-те. Човек, аз не го помня. Да, при малко по-голяма тишина. Вчера те търсих на тебе, те нямаше. То чух пред крава и си била. Косата ти къве драго на клечки не станала. То чух с друг си била. В огледалото пред мен стои на петерген. Съвсем ерген, съвсем като мен, красив и млад елен. Ама ще те боцна, ще те боцна, ще те боцна, ще те боцна, ще те боцна с руката, които ми сложи. Аз мисля, до тук е достатъчно ясно. Искам да помните тази вечер. Не в някакъв фаталистичен смисъл, а че сме празнували, че сме се чувствали като тогава по-добре, защото продължаваме, защото не сме спирали, защото сигурно има поколение 3 и 3,5, които трябва да черпят нещо от това, което се случва. Край! Понеже говорихме за всичките участници, нека да не забравяме главните, тези, които направиха тия парчета. За съжаление, тази вечер много от тях липсват, което лично мене ме натъжи. Това са Лило Малковски, Ники Качаров, да не говорим за Димитър Воев, Бойчо и други такива, които по уважителни причини липсват. Другите се надяваме, че следващия път ще бъдат тук. И така, менеджерът е само един, той гледа отгоре и ние вече каквото има да направим, ще му направим. Сега ще се опитваме да изсвирим едно парче, което беше озаглавено на книгата и след това ще продължим.
Издателство «Парадокс» Доротея Монова, Румен Янев и Емил Братанов посветиха уникалното и тежко лъскаво томче на всички, които са преживяха онези години на нежно или гневно изпетите послания, в които си отиваше периодът на държавно-политическия тоталитаризъм и казионните мюзик-холове и златни орфеи и се задаваше спонтанния ентусиазъм за европейско бъдеще и желанието да се развие рок-културата след дирите на доайените, както подобава на европейци и на млади хора, които знаят и чувстват, че рокът е много повече от просто музика. Защото всички от историята, сцената, публиката или в хрониката на публикациите, без кръгли маси и партизански боричкания, бяха дали своята социална оценка на миналото и за бъдещето, в тяхното си тогавашно настояще. А за да не бъде изгубено, направихме този филм. Като последно, може би ще забираме едно парче повече от другите. Затова сега ще направим това. We'll be right back.
Thank you.